За трета поредна година Метро организира превърналия се в традиция фестивал на розовия домат в сърцето на София. Добре познатата търговска верига у нас почете символа на плодородната българска земя, разпознаваемият вкус на българския розов домат, уникалният смиленски фасул, както и вкусът от миналото на истинско овче и коза сирене. Събитието откри заместник министъра Чавдар Маринов. В резултат от успешното партньорство на Метро с земеделските производители разбрах, че само от един земеделски производител са изнесени 25 тона розов домат в Англия, което е похвално. На празника в Княжеската градина любителите на родните продукти, прославили страната ни по цял свят, имаха възможност не само да опитат неповторимия вкус от детството, но и да се запознаят с производителите, пазители на традициите. Благодарение на кампанията си «Отгледано с грижа в България», Метро стана довереният посредник между местните земеделски производители и професионалните хорека клиенти на компанията. Кампанията се разраства. Вече смело можем да кажем, че не е кампания, а неделима част от концепцията на Метро да работим директно с производители. Най-важното е, че тя работи във всичките направления на българското земеделие и животновътство. Заедно с вкуса на розовия домат, реселешкия лук и смиленския фасул, Метро успя да включи местни производители на месо, риба и сирене. Към момента компанията работи с над 10 малки мандри с доказан произход и доказани технологии. Заедно с тях Метро може да предложи над 500 автентични продукта, произведени от родни производители. Николай Николов е един от тях. Той е регионален мениджър в мандра, която е създадена и работи вече 25 години. От 2019 година ние желаем да покажем нашите продукти на българският пазар. Произвеждаме трайни млечни продукти, зрели, създадени от 100% първокачествена фермерска суровина. Метро ни подаде ръка, като включи нашите продукти в програмата си за отгледани с грижа в България. На празника в Княжеската градина продукцията си представи и Банко Кючуков, производител на смилянски фасул. Последната година, благодарение партньорството с Метро, имаме значително увеличаване на продажбите. Имам няколко доставки. Всеки път доставката е по-голяма. Хубавото е, че за нашия регион е, благодарение на това партньорство, ще доведе до увеличение на площите, една възможност за хората за повече доходи и същевременно перспективи за малото поколение. Банко Кючуков произвежда фасул от 15-20 години. По думите му, ако се отглежда правилно, продукцията от фасула може да достигне 150-200 кг от декар. Производителят е категоричен, че иска партньорството му с Метро да продължи. Освен това, вече мисли и за перспективите, а именно преработка на смиленския фасул и продажбата му в Метро, а защо не и в Европа. Любителите на сочния български розов домат можеха да опитат и да си купят от продукцията на Валентина Тотева от търновското село Първомайци. За първа година сме поканени от Метро да присъстваме на този фестивал на розовия домат. Успяхме почти всичко да продадем, което донесохме. Благодарни сме на Метро за прекрасното изживяване, което ни предоставиха. Запознахме се с много наши колеги в бранша, обменихме опит и ще се радваме за напред също да присъстваме на този фестивал. Радваме се, че Метро дават шанс на българската продукция, в частност на розовия домат, който ни напомня вкуса от нашето детство, българския вкус, и се радваме, че хората го търсят и че ние можем да им го предоставим. Любомир Млеканов беше другият пазител на розовия домат, символ на плодородната българска земя, който обективът не успя да заснеме. Той работи с Метро вече 3 години, а от 2 успява да изнася продукция благодарение на веригата. С Метро Cash & Carry България работим вече 2 години. Работим доста добре с Метро и общо взето помощта от тяхна страна е голяма. Избягваме борси, продажби на едро, просто стоката се обира през дена, след обяд се кара, пласира се, винаги е пресна, добре съхранена, за което им благодаря. Продукцията, която произвеждам, над 80% се реализира в Метро. Съответно, оттам се получава износ за Англия. Доста голям интерес има към нашите сортове домати. Розовата магия най-вече се котира. Търсенето е голямо.
Именно възможността за износ, честност и доверен партньор в продажбите са само три от нещата, които правят Метро първият избор за сътрудник на много земеделски производители. През миналата година веригата успя да изнесе над 5 тона български розов домат за Европа. Розовия домат се очертава като нещо основно в възприятието на нашите клиенти и на всички потребители в България. Всеки един българин знае и наистина обича всичко направено с розов домат. Тази година, за разлика от миналата година, успяхме да удвоим обема, който изнесохме към Европа, като тази година може да се похвалим, че над 25 тона автентичен български розов домат, и то точно сорта розова магия, бе изнесен за страни членки на Европейския съюз. Заедно с това, компанията се похвали още с износ на български ориз, олио и родно вино, което вече достойно намира място по щандовете на вериги в Европа. За да бъде пълна палитрата от неповторимите вкусове и възможности, които предлагат българските производители, на празника присъстваха и изявени топ готвачи и майстори на традиционна българска кулинария. За посетителите на фестивала готвиха ресторантите Космос на Ре, популярните шеф-готвачи Георги Бойковски и Джун Юшида. За доброто настроение се погрижиха фолклорните групи и ансамбли, спечелили награди на тазгодишното надиграване «Хоро се вие извива», които заразиха с енергия всички гости на празника, както и страхотните изпълнения на духови оркестър «Виво Монтана». Освен всичко това, гостите на празника участваха и в приготовлението на най-голямата лютеница в юнашки тиган, заедно с майсторите от Академия «Кулинарен историк», водени от Ангел Ангелов.